Велик е нашият войник. Велик, велик, велик. Измокрен, гладен, уморен, без отдих би се ден и нощ. Бърдата цепи разярен със страшния си вик на нощ. От китка литна в един миг прецапа Тимок дълбок, приравна вина лясковик, черта му път самия Бог. При Маврово заровен в сняг, с ръце премръзнали се би, Ботум отвори път за Дрин, прокуди врага до един и пак спокоен, мълчалив, при Охрид днеска той стои и чака нов враг да срази със страшния си вик на нощ.